Здравейте, потребители на VBOX и YouTube. Аз съм в VBOX Ferrano751 и в YouTube Marazopra FNCB. Тук при мен е един мой приятел Радо. Кажи нещо. Бачат. Добре, както да. И си покажа ето големия сад. Насякъде пише, вижте. Боби съм аз, Радко е той. Бойко е Про, Радича е Про. Данто е. Всъщност саднатото момченци, което доста садна и се прибра и въобще го няма от 20 дена по скайп, е Данито. Ето вижте на стената пише Данито е гей, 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 Данито е гей. Това ние сме го правили. Тук той го е направил Радо да го духа. Дани е гей, Дани е гей, Дани е гей. И тук има още надолу, той е писал послания към майка му. Всъщност доста, ето вижте, цялата стая е пълна. Тук някой е писал Данито на баба ти много здраве. Ти сама мисля, не знам, ще видим. Ето Данито е гей, тук цялата стая е пълна, но ето тук е най-забележителното. Това е една тайна стаичка. Извинете. Отвори го. Отвори ли го? И ето е стаичката. Значи, с които са дигнати с една табелка нагоре са посланията към майка му. Ето тук на Данито майка му е бием всяка вечер трима. Той е доста псува този. Наистина. Което аз не го правя. Базика. Ето тук има още едно послание. На Данито майка му е травестит. Ти въобще знаеш ли травестит какво е? Кажи. Ето тук има още едно послание, този път към Данито. Данито е шибан педал. И това. Ето цялата стая пълна с Данито е гей, Данито е гей. Още едно послание, мисля, че пише. Ето, на Данито майка му е Пути. Всеки го знае. Сега ще ви разкажа малко от къщата. Значи тук е нещо като тайна стаичка. Мисля, че тук горе нищо няма. Някакви буклуци, само тук е тайната стаичка. Ние здраво се лъжиче. Ето е стаичката, доста хубава. Ето тук има 3 легла. Тоест Данито, Радко и аз. После да ви разкарам от другите стаи. След малко чакай. Ето тук не е телевизора. Всичко после трябва да го махнем. Тук се бием. Чакайте. Къде? Както е, няма го бутончето. После ще го сложим. Тук са печките ни. Тук е чантинг тейбъл. Този Радо още нещо е направил. Сега ще го видим. Ние наистина доста псува за толкова малка възраст. Добре. Значи на Данито майка му е дебела като него и баща му расте вътре на Данито майка. Добре. Може би да ви е харесал този клип. Ще има още клипове с садове, нещо такова. Ако ви е харесал, дайте пръстче нагоре и абонирайте се за мен. Чао!